И така, здравейте, аз съм Радото и днеска ще цъкам нещо веганс, но за стимул, което не трябва да правя, е ако за всяко убийство ще пия по една глътка от едно нещо, което ще сделам набързо. Сега ще го видите кое. Направо хубаво ще е. И така, това са ми едни от продуктите, които ще сложим в тази чаша. Така, нека първо започнем с яйцето. Няма да я паче. Кокошеше. И ще ми се такова мамицата. И така, както забелязахте, това е яйцето. Това вече не ми трябва. Нека сложим кетчупа. Обилно да си има. Кутио. Така. Минаваме на червен пипер. Една хубава чайна лъжичка, мисля, че е достатъчна. След това чубрица, на воля. Ух! Едното нещо не е на последно място, сол. Там гледайте консистенцията, така. Сега ще трябва да го разбъркаме. Тази хубава вилица влиза в употреба. Разбъркваме добре. Бюх, това не искам да го пея. И допълваме с вода. Така. Ох! Ух! Ух! Бях предизвикал от един моят брат, това го направя. Няма да е вкусно. И сега отиваме към играта. За всяко умиране ще пия една чаша от това. И така, здравейте. Аз съм Радото. И днеска ще цъкаме League of Legends. Вече по-точно вече сме в League of Legends. И ето... Да се им шута. И цвят си има. Значи за всяко умиране, една глътка. А за всяко убийство, една глътка. Вяхте го какъв шите. Това не е хубаво. Но, ако да се прави, значи се този клип, който е направ стрим. Значи играем също Шако има скин, Гранат има скин, Джини има скин. Без кранки мазен, просто ще ни скъсат, ама това е друга история. Като си има предвид какъв е отбора, трябва да сложим... Ето това, тук мисля, че трябва да е, да. Това трябва да се чувам също добре. Аз тук трябва да се чувам добре. Да. Или пък... Тук е по-добре. Да. Да се имаше. Очакайте. Принципно, Шен вече са дизотна. Но... Що ми искат хората? Да. Значи таблетът ми, реално, работи като микрофон. И си бачка доста добре. Само че Blitzcrank не ми хареса просто като... Герой не ми харесва, взете. Да не говорим Blitzcrank и Джин какво мога правят. А да не говорим какво мое да стане. Ако ни подпукат. Но по моята тактика... Всичко трябва да е добре. Сериозно. Не си нацелих W-то. W-то принципно ми прави играта. Но не го ли направя сега, ще да се им шуете утре. Буквален смисъл. Трябва да пушваме много със заедно. О, факът е, че не мога си нацелен W-то днес. Принципно, преди малко си играх една игра. Преди да направя клипа с срещата си. Отошло продължението. Опа, така. Добре, добре, моето момче, добре. Те добре правят пушат миньоните. И трябва да внимавам много с Blitzcrank, че има кука. А като го гледам, нещо неуверен ми изглежда. Шакото на мит, което е още по-странно. Въпросът е къде е the fake jungle, motherfucker. Това не е хубаво. Мале, как мирише това?
Омай ще победа, но трябва да гледаме да не хвърляме боба. Ако хвърлим боба, няма да е хубаво. Старан да не хвърляме боба. А Зайлен добре прави в момента, според мен. Но трябва да гледаме да не хвърляме боба. Трябва да се пазим с зъби и ногти. Защото на мене не ми се пи от сока. Грани ви се пие. Ема за какво сега си зато нормално. Но като ги гледам също кои играем, не ми хареса. О! Яш ми шпека, кучко. Така. Трябва много да се внимава. Ама ужасно много да се внимава, защото джунгълът е Шако. И Шако няма много повиждане. А и при това ме флашове и потошасен. Защото за... за Елена не се виждам. И не искам да виждам. До сейм шит, живее без те. Това е шит, вижте как ги... Тя го разбъркам числото и... Ох... Няма да се губи поне, това се знае. Но за такова... За умиранията не знам, ще макират със сигурност, защото и Лао и е опти. В момента, един от най-опи героите. Трябва много да се върна обаче с Джин, защото като гледам не си играе. Това пази, това верно умря, бе. Не, то умре, да но... Трябва ми убийство, а за асист нищо не прави. Само да кажеш. This is Edwin. Is Edwin as wife. А той не може да се нацел кукът. О, фак, мога съм жив. О, още съм жив. Още. Едно арче тука по-назад. Да се знае, че този... Какво точно той си пуска атакичката, става невидим и така нататък. The same shit, eat my dick! Трябва да се внимавам много с тези, защото те са доста нагли. Искам да правя такива, които не ми хареса. Според мен трябва да вземем един кис едно. Обаче Джин има много готин скин, който мен ма кефи. Нищо не виждам. Нищо опасно не виждам в момента. Пуска се една полшонка. Not a raw or better. Така. И трябва да се внимавам много, че ще има фокус вече. Както винаги. О, давай, давай, давай. О, траса нема, траса нема. Че този че е джин. О, ми трябва лути. Няколко бейсик атаки лут. Дали ще успеем? Ще успеем. В принцип, залям в момента добре цъка. Ама искам кил, не мога. Добре де, добре. Ли боже. Добре. Не трябва да им даваме да се хилят. И да реагимват най-вече, защото това не е добре за нас. А обаче вече имаме до... Доста неща. Добре. 300 и нещо. Трябва още доста чука.
Защото принцип нулата ми вкара чат-пад 150, а преди гарантирано беше 150. Но... Rito, мадафака. Rito Logic. Logication. А не човек, ака. Байко. Май му го вкарах. Работата е там, че в момента на бот излият доста. Играта излият доста така... О, гледайте Джин, ще ни убие. Ще вземе кил с нас. Спокойно, бе. Сега да спича му от момче. Не трябва да се спичаш. Бот не прати един ганг. 9-3 ме отбора, не съм умирал един път. О, това е мечтата. Аз сигурно ще умра няколко пъти в играта. Оф, бахат ми на кълбо. Не искам да го питам това. Това да се мишит, мадафака. Живей, Зайлен, живей. Та гледам, няма да живееш много. Добре. Ихко ти, чака. Еми, така. Да започваме. Няма шига, няма измама, това е. Къвка е, маки, ма, ужас. Ма здраве. О, фак. Холи шит, човек. Делишеш, човек. На баба го си делишеш. Вода. Викате какъв вкус? Половите ми резбата! Отсъзиха ми се очите! Вижте ги, кой има тука? Видяхте какво има. И кетчупа беше пикантен. Оф. О, стомахът ме заболя. Да се иншит хора. Трябва се внимава, обаче много с тези искам да ги убия. Да не ме убият, бе! Това не е бе близко, хора. Свикате, не пи много чашата ми. Той има много време. Край на играта, развете. О, ще си живя аз. Мерси. Зелен куп, знай куп пре. Сериозно. Играта на бот беше много равностена. Само да кажа, че тия в момента жникият. Много голяма рота. Условието беше да не умира. Ха-ха-ха!
Пора съм да се рекалвам. О, хора, ако мога да опитат този вкус, тази миризма. И още до мен. Гледайте го, какво тайка му до... I'm sorry for this, but this is fucking shit. Къде ме запад? Ужас. Аз мисля, че съм там. Кой е много героя ми? Ясо... Ела тука, бе. О, стига, човек. Педараса се скри. Добре, не си развела табула. Трябва ми много гумана. И кил за мен няма. Стига бе, хора. Моли ли си? Така в момента се свидвам. Не знам защо не говоря, много съм средоточен върху играта. Имам кил! Чакай, чакай! Точно ли си допил водата? Не. Държа се на думата. Бога си е такъв. Здраве! Бога ми здраве. Искам. Трябва да се гълта бързо. Някой не се гълта бързо. Стахов. Не се чувствам добре. Опа, съдиха ми се очите. I want legend. Гледайте го. Ето се представя какъв вкус. Искам да го споделя с вас. Но не. Стига, бе! Не, то път. Ух!
Да, също за мен, да. О, хора. This is fucking shit, да, знаете. The same fucking shit with вас. Не, не мога да издървам още един път. Уж ме се ровно. Хора, смелете се над нея, бе. Где ти хора, бе? Танк ме достатъчно. Ура, моля ви се. Ще желязва за това. А как ми? Не, това повече няма го пия. Бъдете хора, смилят се над мене. Уай. Fucking shit. Ах. Сикате какво ма гадното. Давайте го питайте. Тот се повдига директно. Това е начин да ти стане лошо. И то какъв начин? Ох, водичка. Give me the fucking water. Ох. Дай. Няма да пия повече от това. Няма да пия повече от това. Я ще ми шпига. Не, молете се, молете се. Молете се, бе, човек. Мъж и порясам всичко с чест. Това не е хубаво.
Това не го правите вкъщи. Това не е библейско. Жалът ми се очите. Ох, стомахът е боли. Това е the same shit. Най-лесен начин да изтане може. Ще вика ти, ти не пиеш като трябва. Или, еди какво си, еди какво си. Кора, това е ядно. И на никой не го препоръчам да го прави. Защото не трябва. Не се чувствам добре. Ставам трахова ми пробва стомак. Джинк шутинг! Пак. Уай бе! Това не се счита. Не. Не. Не, не се счита, не. Стана ми лошо. Ох. Играта е на малка чашечка си запалям. Ох. Ора, това не е хубаво. А, защо губим? Но педерас, си разява шапката. Да го духа. И защо губим? Това педерасче зелен. Това педерасче да му го тура в газенцето, да му го тура. Знаеш си аз. Знам с кода прав. Ще прав код прав. И като го прав прав. Не са тук съм добри. Ти педерас. Ти го тура в газенцето, да ти го тура. И ме лошо заради зелена. Ти го тура в зелена. Не де шпека. Ти умре кон. Майка ти е мъж. Майка ти е зис. И пее хабиби. И прави битки. А, не, чакай. Ще имам върви. На края на играта ще изпия една чаша, които се не се чувствам добре. Не го причинайте просто. Just don't do it. Как могат хората да дадат яйца?
Аз се тупът няма да имам грам. Къв барон, бе? А, не. Няма да умра аз. Една голяма глътка за отбора. За хората, които ме уважават, трябва да бия две глътки. Сине, бъди мъж. Бъди мъж. Ко ти казва баща ти, бъди мъж. Не бъди жена. Дишай са. Дишай. Дишай да се им диш. Искам. Две глотки. На здраве. О. О. Така. Зелено море, зелено море. Зелено море, лошо ме, зелено море, много лошо ме. Трябва ми леген. Хора, това е гън. Такъв демидж карта. Дишай. Не чак толкова лошо. Къде ме лута? Стига хора, моля ви, танквайте леко! А, не! Йо те танквайте, педраси! Что это?
За вашето здраве, за моето здраве. Да, това. Зис. Хора, не знам за вас. Това се съчувства дори, че... Това пета чаша, май. Това пета гуцка. Демет. Аз повече не умирам. No more. No way fucking shit. No more. Атака. Не съм се кефил толкова повече на обида. Добре. Така, значи, това от мен и така. Ако ви е харесал епизода, сметете лайк. Ако искате гледате много клипове, такива извинете нещи и така нататък. Просто лайквайте и се скрайте. Това от мен. Чао, чао и си отивам на стрима.